Здравейте, казвам се Георги и съм щастлив потребител на това устройство Life Balance B.0. Използвам го може би малко повече от месец. Съм изключително доволен. Първо ще кажа защо го купих. Купих го, понеже съм привърженик на алтернативната медицина и предпочитам сам да се грижа за здравето си. Какво най-много ме впечатли, когато за първи път видях това устройство, бе това, че има мобилно приложение, което прави работата много по-лесна. Мога да достъпя дадена програма от стотици такива за няколко секунди. На мен лично ми отнема не повече от 10 секунди да стартирам приложението, да намеря програмата и да стартирам. Казвам това, понеже съм използвал и други подобен тип устройства, но вместо с мобилно приложение с малък дисплей и бутони, и за мен бе изключително неприятно да натискам дадения бутон около 200 пъти до достигането на желаната програма. Като си има предвид, че аз стартирам около 10 програми на ден на това устройство, е кошмар да се стартира без мобилно приложение. Мога да кажа малко и за резултати. Най-важният и видим резултат до момента, за малко повече от месец, това, че аз спрях напълно да хъркам. Приятелката ми доскоро спеше с тапи и за двамата бе изключително неприятно да събудим през нощта от моето хъркане и мога да кажа, че благодарение на това устройство и двамата спиме много по-добре. Също така, след дълъг работен ден, не пропускам да си пусна възстановяването на жизнената енергия, особено когато съм много изтощен. Няколко минути след стартирането на програмата, аз вече усещам как се покачва жизнената ми енергия и в някои дни се чувствам все едно не съм бил на работа, все едно сега се събуждам и така стартира деня ми. Изключително доволен съм. Благодаря на Life Balance за невероятното устройство и пожелавам на всеки един човек да се докосне, да го пробва и да го има в дома си. Благодаря ви.